So lately, been wondering who will be there to take my place. Здравейте, драги зрители! Днес с ние правим една класическа обиколка от Елин Пелин през язовир Огняново с стоп пауза на No Names за супичка в купичка от хлебче. Да, нямам търпение да видя какво яде ли се, пие ли се или се пие. Всичко едновременно. Едно леко бирче над язовир Огняново в есенни цветове. Ние го изяжда нагоре. Какво нещо? Как въртиш без проблем. Да. Приятно ще. Гората е страхотна. Някъде е гората. Да, въпрос на желание. Като гледам, идеално се справиш, така че скоро и в гората. Това е в ресторант No Names. След 25 метра имаме супчета с прекрасни супи, на които ще им се яде всичко. Даже и купичката. Спускаме се към Априлово. Не е Априлци, но е Априлово поне. Да. Слънцето отива към залез. И небето е уникално. Само Априлово. Там сме малко на контра. И сме на финалната права днес по залез Слънце. С залеза и ние залязваме.